Джамията е била действаща до началото на 70-те години, когато е затворена. От тогава до сега в нея са правени само частични реставрационни дейности. Още в встъпването си в длъжност като областен управител, Гюнай Хюсмен започва да работи за възстановяването на храма. Не беше лесно и продължи 3 години сагата. В крайна сметка обаче, както виждате днес, резултат има. Първо започнахме с почистване на сградата от израсналата дървесина, дървесна растител сгоре по покрива, спомните си, беше станало гора. След това покривът бе укрепен със средства, отпуснати от дирекция вероисповедания към Министерския съвет. Стана факт и мащабния проект, чийто старт даваме днес. Убеден съм, че след края на строителните дейности, перлата на Лудогорието ще засияе в пълния си блясък, на който ще могат да се насладят гражданите и гостите на Разград. Днес приключва една дългогодишна сага с тази великолепна архитектурна даденост в Разград, заяви кмета на града Денчо Бояджиев. Дойде време тази сграда да вземе своето достойно място в идеалния център на Разград. След като приключихме с европейския проект, който изцяло обнови централната част на града, мисля, че това ще бъде последния голям акцент, който ще направи визията на града ни още по-хубава. Аз благодаря на всички хора, които бяха изборени тук от областния управител, които дадаха своя дан в разработката, подготовката, по осигуряването на средствата, които трябва да бъдат вложени тук в този обект. Министърът на културата Боил Банов благодари на областния управител за положените усилия, в резултат на които реставрацията на джамията ще стане факт. Един мъж, който гори за Разград, за областта, милее. Знам го лично, знам сърцето му как трепти за всяко нещо свързано с този град. И това е Гюнай Хюсмен. Благодаря ти, Гюнай, от името и на правителството. Ако не беше ти, нямаше да се случи това. Силна подкрепа за реализацията на идеята е оказала и народния представител Десислава Атанасова. Смятам, че реставрацията на културен обект, който е признат от ЮНЕСКО, ще доведе тук в Разград много хора, които ще са готови да се запознаят с културните и историческите традиции на Лудогорието. На събитието присъства и главният мюфтия Мустафа Хаджи. Храмовете имат за цел в тята се призовава Всевишния. И аз съм убеден, че ние ще го направим това с чисто сърце, защото молитвата има за цел само единствено да обезпечи щастие на всички хора. Искам да поздравя областния управител за неговите положени усилия, да благодаря на българска държава, че запазва този храм. При разработването на проекта за реставрация на храма са спазени всички изисквания за постигане на автентичен облик. Извършено е и съгласуване на отделните части на проекта с съответните компетентни институции. Стойността на проекта е близо 2 млн. 400 хил. Лева, осигурени от държавния бюджет.